Добре дошли, скъпи зрители! Уютната и комфортна всекидневна има нещо специално, нали? Това е сърцето на дома. Място, където се създават спомени и се разказват истории. Малко като в нашата стара добра българска къща, където животът придобиваше форми. В това видео ще си говорим как да проектирате идеалната всекидневна за вашия дом. Независимо дали започвате от нулата или просто искате да освежите интериора, ние сме тук, за да ви помогнем. Ще ви покажем всичко от идеалното разположение на мебелите до малките, но важни детайли, които превръщат къщата в истински дом. Затова седнете удобно, може би с чаша ябълков компот или чай, и да започваме. Преди да се потопим в света на цветовете и възглавниците, нека поговорим за размерите. Една хубава всекидневна се нуждае от място, за да диша. Искате да има достатъчно място за семейството ви да седне удобно и да гледа телевизия, без да се чувства претъпкано, нали? Едно добро правило е да се стремите към поне 3,5 метра на 5 метра за основно оформление. Сега, ако имате повече място, да кажем 5 на 6 метра, там започва истинското забавление. Повече пространство означава повече свобода за подреждане на мебелите и създаване на онези уютни кътчета, които всички обичаме. И не забравяйте за височината на тавана. 2,5 метра е минимумът, но ако можете, 3 до 3,5 метра ще придадат на пространството наистина открито и проветриво усещане. Пък и кой не обича добър таванен вентилатор, който да раздвижва въздуха? Добре, щом вече говорихме за размерите, нека да преминем към разположението и мебелите. Тук вашите идеи наистина оживяват. Всяка всекидневна се нуждае от фокусна точка. Може да е красива камина, голям прозорец с спираща дъха гледка или пък стена с добре разположен телевизор. Каквото и да изберете, нека то да е звездата на стаята. След това помислете как ще се движите из стаята. Искате хората да могат да се движат свободно, без да се спъват в мебели или стени. Оставете около 75 до 90 см пространство, за да може да минавате покрай мебелите и около 45 см между дивана и масичката за кафе. И не забравяйте за контактите. Повярвайте ми, нищо не е по-разочароващо от страхотно разположение и да осъзнаете, че ви липсват два контакта. Планирайте предварително, приятели. Знаете ли колко много обичам естествената светлина? Тя внася такава топла и уютна атмосфера във всяка стая, сякаш сте в уютна българска къщичка. За вашата всекидневна препоръчвам големи прозорци на една или две стени, поне 1 до 2 метра широки. Помислете за тези светли веранди, които често виждате в старите български къщи. А ако имате градина, помислете за стъклени врати, за да пуснете слънцето. Това е почти като да имате къстче природа в сърцето на вашата всекидневна. Това размива границите между вътре и вън, правейки пространството ви да изглежда много по-голямо. Добре, но не винаги можем да разчитаме на слънцето, нали? Понякога времето не е на наша страна, както добре знаем. Тук на помощ идва изкуственото осветление. Общото осветление, като таванни лампи или вградени спотове, е идеално за равномерно осветление. Това е основата на всеки добре осветен дом. Акцентното осветление, като стенни аплици или LED ленти, е чудесно за подчертаване на произведения на изкуството или архитектурни детайли. Представете си красива картина, идеално осветена. И не забравяйте за работното осветление, като подови лампи, за кътчета за четене или работни места. Необходимо за всеки, който обича да се потопи в хубава книга или да се съсредоточи върху работата, може би с чаша чай до себе си. Глава 4. Нека си поговорим за настилките. Тя е основата на дизайна на всяка всекидневна, така че трябва да е едновременно стилна и издръжлива. За зони с голям трафик, като всекидневната, винаги препоръчвам материали, които ще издържат на изпитанието на времето. Помислете, не искате да се притеснявате за петна или дръскотини всеки път, когато някой влезе, нали? Издръжливи опции като плочки, ламинат, винил или дори мрамор са чудесен избор. Те са лесни за почистване, изглеждат страхотно и могат да се справят с всичко, което животът поднася. И не се страхувайте да добавите килими за допълнителен уют. Килимите са като магьосници. Могат да обособят зони за сядане
да добавят топлина и елегантно да свържат цялата стая. И така стигнахме до глава 5. А сега най-интересната част – дизайнът на стените. Тук наистина можете да покажете кои сте. Ако холът ви е малко по-малък, неутралните или светли цветове по стените са умен избор. Така стаята изглежда по-голяма и по-отворена. Това са онези български умни решения, които дори нашите баби са знаели. Но не се страхувайте да добавите личен акцент. Дървена ламперия, текстурирана боя или дори смела акцентна стена могат да направят чудеса и да придадат на стаята този шикозен комфорт. И не забравяйте за функционалността. Имате ли нужда от място за голяма стена с телевизор? Искате ли да окачите произведения на изкуството или семейни снимки? Или може би имате нужда от рафтове за книги или за всички онези необходими дреболии, както казваме ние? Глава 6. Познавате ли онова усещане, когато влезете в стая и въздухът е свеж и чист? Това е магията на добрата вентилация. Добрата вентилация е изключително важна за всеки дневно, особено в едноетажна къща. Тя помага за циркулацията на въздуха, премахва чувството на задух и помага за поддържане на правилната температура. Ако е възможно, поставяте прозорци на противоположни стени, за да създадете добро течение. А ако имате ниски тавани, помислете за добавяне на вентилационни отвори над прозорците или вратите. Вентилаторите на тавана също са добър вариант за циркулация на въздуха и не забравяйте за климатика. Добре разположен климатик може да бъде истинско спасение в горещите летни дни. Глава 7. Свързаност. Създаване на плавен преход. Едно от най-хубавите неща на живота в едноетажна къща е усещането за откритост и свързаност. Всичко е свързано с създаването на плавен преход от едно пространство към друго. Когато подреждате хола си, помислете как той се свързва с останалата част от къщата. Имате ли отворен план, където холът се слива с кухнята или трапезарията? Ако е така, можете да използвате подобни цветове или материали, за да създадете единен облик. И не забравяйте за прехода към външните пространства. Плъзгащи врати или френски прозорци, които се отварят към веранда или градина, могат да направят хола ви да изглежда по-голям и по-приветлив. Нека поговорим как да направим всекидневната ви едно наистина спокойно убежище. Защото, честно казано, няма нищо по-лошо от това да се опитваш да се отпуснеш в стая, която звучи като празен склад, или където чуваш трафика от магистралата. Най-лесният начин да подобрите акустиката е да използвате меки материали, които поглъщат звука. Помислете за плътни завеси, мек килим и удобни тапицирани мебели. Малко като в стара уютна кръчма, но без цигарен дим. Тези елементи помагат за поглъщането на звуковите вълни, намалявайки ехото и създавайки много по-спокойна атмосфера. Ако живеете до оживен път или ако съседите ви са, да речем, пълни с живот, си струва да инвестирате в звукоизолиращи прозорци или по-дебели стени. Повярвайте ми, ушите ви и спокойствието ви ще ви благодарят. Когато обзавеждаме всекидневната, безопасността и достъпността винаги трябва да са на първо място. Искаме да създадем пространство, което е удобно и достъпно за всички, от най-малките членове на семейството до тези, които може да се нуждаят от малко повече подкрепа при придвижване. Преди всичко, нека поговорим за острите ъгли. Ако имате малки деца или възрастни членове на семейството, проверете внимателно всекидневната, за да се уверите, че няма остри ръбове по мебелите или стените, които биха могли да бъдат опасни. Помислете за детски предпазители, както често виждаме в българските домове с малки деца. След това подът. Хлъзгавите подове могат да бъдат голям проблем. Така че ако избирате плочки или дърво, уверете се, че избирате неплъзгащ се вариант. И накрая вратите. Уверете се, че вратите ви са широки поне 90 см, за да позволят лесно преминаване на инвалидни колички или проходилки. Както често виждаме в по-новите сгради, проектирани с мисъл за всички етапи от живота. Добре, щом вече обсъдихме практичните неща, сега можем да се заемем с тези последни малки детайли. Помнете, именно тези малки неща правят дома дом, като прясно сварено кафе сутрин.
Ако имате малък хол, не се страхувайте да мислите вертикално, малко като при небостъргачите в София. Вградени рафтове или висящ ТВ шкаф ще освободят подово пространство и ще направят стаята да изглежда по-голяма. Помислете за тези умни решения от IKEA. А щом говорим за пестене на място, нека поговорим за мебелите. Модулните мебели са фантастични за малки пространства. Те са гъвкави и могат да се адаптират към вашите нужди, като сгъваема палатка на къмпинг. Когато става въпрос за декорация, моето мото винаги е «по-малкото е повече». Помислете за изчистените линии на българския дизайн. Особено в малките пространства, твърде много неща могат да направят стаята да изглежда претрупана и тясна. Както казва българската поговорка, чист дом, чист ум. Скъпи приятели, стигнахме до края на нашето пътешествие за обзавеждане на хол. Надявам се, че сте намерили вдъхновение и ценни съвети, които ще ви помогнат да създадете пространство, което е едновременно практично и красиво. Помнете, вашият хол трябва да отразява вашия уникален стил и да отговаря на нуждите на вашето семейство. Това е вашето малко убежище, вашето гнездо, както казваме в България. Не се страхувайте да експериментирате, забавлявайте се и превърнете това пространство в любимото си място за релакс. Точно както ние, българите, обичаме, когато у дома е топло и уютно. Благодаря ви много, че бяхте с мен днес. Не забравяйте да харесате, коментирате и да се абонирате за още вдъхновения за интериорен дизайн. Желая ви успешно обзавеждане!